Днес сме на, как се казва, празника на средновековието в Ибиза. Ще видите много интересни работи, така че продължайте да гледате. Вървим покрай шатрите и разглеждаме всички неща, които са направени на ръка. Спираме се на един определен щанд. Ето това. Тук е място, където трябва да се пробват. Всички неща са мега вкусни и сега ще покажа какво си взех аз. Хора, току-що си взех собрасада с кашкавал, домашно направени, тук от местни фермери. Това е уникално. Това е като каймата на суджука, намазана филия с домашен кашкавал. Уникално е. След като похапнахме, минаваме по улицата и гледаме някакъв човечец, който си пее на балкона и всички го снимат. Интересно. Но ние не сме тръгнали да слушаме как пеят, опа, гледайте какво става тук сега. Домашно барбекю средновековно, наденици, меса, всякакви работи. Ще седем тук на тези масички малко да си пинем по една пира, която също с размерите на главата ти. Гледай какво става. И кой има тук? Има цаца, как да няма цаца, има наденички, има каламарчета, всичко пържено, здравословно яко. Около нас има доста хора, направихме си по едно селви и продължаваме напред. Продължавайки напред, попаднахме на средновековен цирк. Имаше най-различни демонстрации на циркови умения, хората бяха дали в сърце и душа, за да забавляват публиката. Моята дъщеря, като гледаше всичкия този цирк, се надъха и реши да ва изпрати с едно салто. Да пляскаме всички. Браво! И чао на всички! Чао, чао!